поздравявам отбора на Левски с победата. Те са един много добър отбор. И главния съдия с доброто представяне днес. Той беше безупречен. Дано всички съдии така продължават по този начин. Тя е без коментар. Срам ме. Мен. Аз затова на пейката на Левски и футболистите на Левски ги беше срам. Те се обърнаха. Просто не смееха да ме погледнат. Как да коментирам? Петия съдия е казал на моите защитници: не знам какво свири. Аз не съм виждал такова нещо. Не, някой ще кажа, не е оправдание. В моята обстановка и в моя отбор, как да влеза на полувремето, по какъв начин да ги дигна, те друго не искаха да говорят повече. Може да ни бият и 5, винаги знаете, второто и 10 може да ни бият. Не казвам, че знам ли какво да казвам, направо не ми се говори. Не ми се говори, защото не знам какво да говоря. И все пак до гола, а особено пък след гола, видяхте 15 минути за какво става въпрос. Моите футболисти надиграха отбора на Левски 15 минути. След гола, в тежка психическа ситуация. С пасове, с разигравания, с задържане на топката, което при нас... Но това го тренирахме, знаем Левски как играе. И точно това, което искахме, точно това се получаваше. За съжаление, да, възможностите не са ни супер големи. Ако имахме още по-големи възможности, тогава ще стане интересно. И второто по време вече нормално греши. Казвам ви, просто атмосферата беше трудна в съблекаването. Опитах се да ги дигна, опитах се да им кажа, че можем да обърнем мача. Окоръжи ги, подкрепи ги. Но видяхте, излезахме второто. И оттам нататък вече много лесно беше за Левски. Можеха да ни вкарат 10 гола. Много добре си я подават. Но те са добър отбор. Ако вие можете, вие коментирайте просто. Вие коментирайте. Моите футболисти в какво състояние са? Как да ги накарам да играят? Как? Не знаете в какво състояние са. И сме дошли и се опитаме да се надиграме първото по време и някой от някъде. Да, сега ще кажат. Не е това. Ба да, Левски са много по-добър отбор от нас. То е факт. Да, аз не го оспорвам. Левски да могат да ни бият от 10 пъти 10. То е факт. Но мисля, че можехме и да не загубим на матча.